Здравейте, това е втори епизод на ревю на моднати карти. Сега ще ви покажа една модната карта Бочково 1995 от Мистер Адамо, чешка. Ще ви направя едно бързо ревю. Нека да отворя тук вратите, за да разгледате силузите. Ще отворим. Така. Тук отзад са местата за силаж. Виждате. Доста интересна карта. Така, тук имаме царевица, пшеница. Среща имаме важно помещение за продаване на различните култури. Тук съм жанал вече почти. Използвал съм мод на Class Selection 670 с Feder Vario 1050 и мод на трактор John Deere 8530FH. Тук съм минал. Направим бърз поглед на другата страна на картата, както виждате. Тук имаме картофи. Нека да видим само какво имаме. Тук имаме канела. Тук нямаме нищо. Така. Тук имаме червено цвекло, което трябва да обработим. Жито, царевица естествено, ечемик. Тук нямаме нищо. Нека да отидем и до силоза, за да придобиете представа за него. Така. Ето го и него. Доста добре правен. Добре изглеждащ. Минаваме от другата страна. И продължаваме насам. Тук съм оставил ремаркето за Федера. Комбайната. Само да ви покажа другата част на картата. Така. Ето картата какво представлява като цяло. Благодаря ви за
видеото и до нови срещи.